Дан! Старт! Здравейте на всички. Hello everyone. Ой, чакай малко. Чакай малко, къде ти е? Секс. Кой кажеш, братле, пусна малко. На такова. Не намазте. Ай, добре. Да ги направим малко. How many percent we have, Antoine, on the battery? 48. No idea. 48. Yeah, 112 range, kilometers range. It's okay. Това го намали малко. Yeah. Dragan will say it's going good. Dragan, jinx your car today. Harold Newell. Виж го това, бе. Кой? Това такъв ляво, видя ли? Това като отпуснеш газта и така като такова ще се зареждаше, нали, Тонка? Да, бе. Не вижда по-добре. Чарче. Сега това ли малко по-рязко да скажа? Да видя. Цик. Няма то се зарека музика се чуя. Това как се спираше от... Аха. Кое, бе? А, то той от това ли е, бе? Аз е, че то си. Колата зад нас надолу някаква песна. What the fuck? Til venstre. Okay, добре. Til venstre. Speak in English, bitch. Да си малко тренди, брате. Да си малко по-така. Уестърн, колкото може да вести. Какво ще кажеш? Как намираш? Остай се, остай. Рено Золи Направо. 2023, братле. Ташак. Ташак ли? Ей, тая дъчанката, добре я намирам. Дъчанката как намираш? Тая, добре я намирам, тая. Абе, тая последната как я намираш, а? Тежка. Тежичка, братле. Свет на жълто чак. Другар, погледнеш в колата около. Пуши, бе, от... Твоята кола да почне на цигара. Да, бе, пуши. Обаче да е малко като и пуснеш, братле, ти ще останеш с тачката и мрещите леко спирчена. Да. Яко даже, не леко. Да. На магистралата иззъме ли? Май да. Нека видя, бро. Сега ще видим, сега ще... Иззъме, остай и сега ще го преебеш. Ей, няма, добре. Докато го настроим пак.
Чали малко цъка, братле. Бия в газа. Някъде надясно мисля, че трябва да завидим и там за магистралата. Да. То ще покажа. Да. Не е добре. В Орхус С, братле. В Орхус Суд. Сул. По-скоро. Да, като пуснеш зарежда. Зарежда се. Много са ефикасен да е. Ама има и предвид, че е сега примерно, нали, ти не че караш някакво много бързо по магистралата, ама па не че По магистралата яде яко. Ама по магистралата яде яко от света. Ама ако караш е те леко, пак ще изкара. Аз, брат, бях ходил, като се бях купувал де факто е стола и това е дивана, братле. Бях ходил до Гамел, или как се казваше, така малко по-долу, не съм сигурен. Хамел. Не съм. Хамел, ма идея. Може и там да съм ходил, не съм сигурен, беше и тук надолу, южната Рус. И бях взел някакво, брат, и то реално беше нещо от сорта на 40-50 км отиване и връщане, но той моето нямаше грам такова. И в последствие, брат, ме ти казвам, едва се прибрах, оставях го сигурно на 2% да зарежа. Ба. Ая. Общо взето, нещо съм много горд. Аз винаги съм те, бе. Казвам с Мария, не знам, разправих ли един път? Ето ме оставя, братле, ето изобщо... С гринмобилите ли? Не с гринмобилите, с едната кола даже, братле, по магистралата. Изобщо не погледна, братле, че не съм заредил. И минаме всичките бензиностанции следствен, които са, брат, към Бургас. И ела да видиш следващата бензиностанция, братле, на 30 км. Пак имаме, брат, пак лампата пресвятка, примерно вече от 15 км, брат, разбираш. Да. Викам какво... Изкара ли го накрая? Не. Спрях, братле, на едно такова и викам, бах, мамо, какво прави? И за късмет, брат, спира един тираджия, разбира, за късмет, викам, майко ме. Отивам от другата страна, имаш коли, братле, пресягах магистралата, представяш се. Коли минават направо. И какво му викаш? Викам, нали, трябва малко дизел, така, може да дали случайно може да им помогнете да такова. Никой няма, брат, 3-4 коли, никой няма, всичките са на бензин, викам, леш. Отивам, брате, тираджията 100% дизел, дай. Ами няма, начало, брате, вика шефа, не знам с какво. Шефа ни следи дори, не знам с кое. Аз викам, напълно викам разбирам, но викам, няма ли, викам, нали ще си платява ли всичко такъв. Обясних му, викам, не мога, наистина не мога, не знам с кое, то пък спря и още един, брате. И какво стана, не знам, то с първия ли ми дари, втория ли ми дари, не се сещам, но някой от тях двамата ми дари, май втория като цяло. 1 литър ти да чита да изкара. Не, буквално едно ще ми наляха, примерно 2 литра или нещо от сорта. И доляго, брате, има изкара до Карнобати, оттам напълня до хора, брате, и пое. Но такива, брате, типичния, нали, тираджия такъв. Да, това ще дам, а скоро ще дам, бум, отваря само, брате, вратичката отстрани, два маркуча направо пада с 200. Викам се, нали? Вика, чай, сега ще видя дали имам така нещо, ще такова, цак. Два маркуча падат, само вкарахме ги, брате, нападаме ги бой. Ама даре късмет пак, брате. Висока стойност. Ние на колко километър тръгнахме от Скримовицата? На колко пълно ли беше? 112 не беше ли? Не, имам предвид от място, къде тръгнахме до Силкебор. 36-7. 35. Защото сега сме на 28, бе.
и е на 45%, което е добре. Не бе, тия новите изкарват повече. Слабно. Какво вика тая надясно май ще караме, а? Да, на 150 метра надясно. Тук ли е? Май. Да. Към Остюске моторвай. Östjysk motorvej. Много удобна колица между другото. Много е, какво говориш? Той пък тук вярно, че магистралата беше такова. Не мога да караме бързо, има нещо правят. 80 са го направили. Ще караме леко, тъмън да не падаме. Или така се мисля. Се казва Night Trip in Denmark. Братле, shitty weather in Denmark, night trip, братле. И ще сложиш, братле, на такова, на тъмнела на видеото. Almost, братле, tight, примерно, или almost crash, братле. Не дей така. Малко да хайпим, братле, феновете да гледат. Та кака с това по-уле, какво е, как натиска? Натиска на 80. Колко километра остава до там? 24,8. Пардон, и 7 вече. Ще това някъде надясно май трябваше. След 80 метра. Нали? Да. Ама виж, забранено го да. Къде бе? Не видя ли, че имаше забранено? Той ще е някакъв друг завой, ще се прави тук. Там горе. Да. Тук с посредата, Ще се върнем в Орхус иначе. Дано. То реално няма какво да стане, защото като изтече билета, пакета, по-скоро. Кой ще го вземе там? Не, първо, че никой няма да го вземе, второ, че просто ще почне да точи от минутите, брат. И реално... Идва ли кола отдясно? Не. Не върто. Може да се пристроиш, братле, към Хернинг и Силкебола. Беанинг, дете викат. Чакай. Лево. Не ги Силкеборг, бе, това е.
дърпа иначе, бая мама идея. Абе, да ти кажа, батерията е така, като дам газ и като пусна, гледай сега колко изминава и чарджинг. На 103 сме още. Ние сме изхарчили реално много малко, ама той ние сме и минали малко. Там 3-6 км колко беше. Абе, тук показва, че сме минали към 10-12, тук реално сме минали към 15-16. Това от речарджинга. Мисля. Да. То по-хубаво да гледам, нали, тук, именно, защото там не е много. Зависи как ги караш. Но обратно ще я караме пред на Economy и няма проблем. На връщане, нали? Няма да има клип. Ще има, кой скажа? Не. Ника с техника. Ще разгледа едно Zoe Economy Mall. Ха-ха, да. Ти в това ли си бил? Гелтен? Май, може и на това съм. Значи реално не е отвържено. Да, оттам съм излязъл да отида на магистралата. Ти с GPS караше, нали? Да. Но не съм сигурен дали е това. Не знам това беше с промоция наистина. За 400 или за 500 крони взех дивана, стола и табуретката. Аз искам леко се пристигнам да за някакви крадения, да бяха направо, че се мога. Нали? Няма равен ги взема. Той не остана, Ти сега ще видиш къде живее това, братле. Някаква къща е така гората. Дай караш да снимаме, братле. Ще кътнеш видеото, братле, ще го наведеш. Едитнем на капката. Едитнеш, братле. Се казва Mountain Drive, братле. В Дания, нали? Или Mountain Drive. С най-висока точка, най-високата точка в Дания, нали знаеш колко? 170 е. Дали, бе? Да. Май. Да видиш, ми стане интересно. Виж. Може и 200 май беше, да? Ай го гледай, фърка нататък. 200. 170 метра на висина, what the fuck? Нали? Да. Така е с natural point in Denmark. 170 метра. Не мьоле ходи. Ето го Гелтен тонка. Съм и направо не мога появам, като съм тук. Нали? Той брат цял ден с филхи, братле, с Дориани,
чак, братле, само топ про бодибилдъри, братле, и многократни, примерно, мистер Олимпия шампиони, и Арнолд шампиони. Миналата година кой беше? Миналата година... Какво бе? Беше мистер Олимпия. Да, не беше този братле. Виж в Google. Не, беше видим Google. Дерек Лънсфорд, да се казва. Бил ли е там днеска на това експо? Не, той не. Не, въпреки, че може и да е дума, поне не съм го видял той. Не съм го видял сторите. Че е брат, ето на баща. Даже се изкефа. Какво да? Брата на баща да. Как ти вика това ли? Да, аз му пратих. Или от тук от колата ли? Не, не. С един бодибилдър, един Шон Рей. И виж някой е такова тук аварирал, виждаш? Гледам, брате, то с моя вер се снимал с тез и те не са много високи, брат. Той примерно е по-висок от мен, реално. Но не е примерно много Колко от мене ли? Не, по-нисък от теб. Примерно нещо от сорта на между мене и тебе. Да. Аз не че съм някакъв висок. Не, 1,83, 1,84. Не, защо по-висок си от мен, деца. Я знам, аз брат съм 1,72. Dy, най-много. Попитах се да съм мера, брате, къде точно най-преди да дойдеш, това беше с... Един и колко? 1,72-3 да съм най-много. Попитах се измеря от телефона, той пък даже телефона му изкара 69, ма 69 много малко ми идва според мен. Малко е. Тук вдясно ли е? Да, Как така го дава, бе, аз не мога. Ти реално те закачва, чакаш на един стопар и продължаваш отдолу. Де факто пак по някаква друга магистрала. На Лазби, да сега съм тесно. Тука? Не, не това. Дето се Да, де. Киде идва? Къде идва, бе? Той каже, да е, бе, това Драган, да е, бе. Трябва да ли гледа контента, братле, а? Не. Трябвало пък да го иба, направо се е забил газен и се Да, бе, що така? Защото иска да Помислих спия. си, че е полиция от начало, бе. Наистина. Ама той зад него, другия и той се е забил така. Защото иска братле да набие на спирачка да слезе в колата. Да Да го питам. се разправяме с това грин мобилити просто. Ако не удари. Какво ви кажеш? Както не сме купили и за страховка. Гъски ни търне, братле. Направо гъски ни търне. Гъски, братле, към Лазби. Лоспи. Thanks for watching, да казваме ли? Братле, искаш да отидем да заснемем Кралицата. Той вече е крал. Кралина. Къде? Чай да направя ей тук от... Кой пич? Един на... Ти такъв му покажеш на камерата, братле, пък на мен главата ми цялата се вижда през той. Даже и сега виждам, братле, сега буквално току-що забелязах камерата на телефона, че пак най-насно. Карай, той заради тебе имаше миналия път толкова много гледане. 100%. Даже минаха всички видеа мина това, на миналия път. Представяш си. С Михо дет направихме, стана 1000. Дърпа, бая.
Трябва да измислим нещо контровършал, братле. Нещо контровършал да се случи, че да такова, да се кажа. Освен сега полиция да наспре някакви дреги мрегери. Да. Police chorus. Да напишем 10 000 крони файн. Той никой няма разбере нищо с 10 000 крони, ама трябва ако напишем 2000 евро. И примерно да направиш една такава снимка, да се направиш едека гледаш, не знаеш. Да. Мина май при жалбата, братле. Ага? Мина май при sana жалбата. Ти беше май. Това ще го изрежа за TikTok, Тонка. Да. Влезай извърте тя, ще му е бала някаква. Влезай. В етия скола и по средата. Бенг, вратата, въртя, по средата да изпълни.